тези неща. Целият този опит, който трупаме, всичките тези решения, които взимаме всяка една секунда и ни се налага мигновено, в България ние сме, между другото, безкрайно така облагодетелствани, защото тук живота е много безобразен и тежък. И на нас ни се налага да взимаме решения, ама наистина живото спасяващи решения всяка една секунда. И за да имаме тази гъвкавост на ума, за да имаме тази креативност, защото на практика вече всичко е измислено. Задачата на всеки е да бъде достатъчно креативен, за да измисли някакъв негов нов прочит на старите неща. Така е, нали? Топлата вода отдавна е измислена. И всъщност това, с което аз се занимавам, помага безкрайно много на тази креативност, на това разширяване на съзнанието и всъщност реално подпомага действията, които по-късно всеки един от нас предприема. Знам, че правиш невероятни визуализации, невероятни медитации. Къде са твоите, как да ги нарека, школи? Къде практикувате? Къде могат да те намерят хората? И всъщност, какви хора идват при теб? Същите. Хора, които търсят, хора, които искат да се променят, хора, които постигат невероятни резултати. Колкото и странно да звучи, но така, има два вида действия в свет, в това, в което ние тук, третото измерение, нали? Може би сме в третото измерение, може би вече сме в четвърто и пето, това е една съвсем друга тема. Това е измерението на Юри Тонкин, предполагам. Измерението на Юри Тонкин, да, което е много специфично определено. Аз преподавам в Пловдив, в София, Бургас, във Фейсбук имам група, която се нарича Милена Голева. И така, общо заето сайт имам и така. Това, което много ми харесва при теб и Никола, при теб и съпругата, е, че всъщност, освен, нали, многото работа, която правите вие, така и доста добре си живеете и непрекъснато даже се чуваме от време на време по скайпа. Вие нямаме телефон, ние сме в Бали или на различни такива ти дестинации. Ти ни откриваш винаги на много интересни места. Еми, може би, защото вие винаги сте на много интересни места. Разкажи ми как това под някаква форма сигурно ви зарежда изключително много с енергия, защото вие сте един от хората, които пътуват по изключително екзотични дестинации и така преживявате много интересни неща. Миналия път, като си говорихме, си спомням, че част от разговора май беше една маймунка, така че какво случва? Как така и комбинирате нещата? Първо, много държа да отбележа, че ние това нещо го научихме по трудния начин и май на повечето хора им се налага да го научат по трудния начин. Ние въобще не бяхме хора, които умеехме да почиваме. И аз, и той. Аз имам едни 10 години, преди малко с Бенни точно това си говорихме, едни 10 години, в които нямах нито един почивен ден. Първо, хората, които обичат това, което правят, те не могат да усетят как минават границата много пъти. Докато така някакви събития започват да напомнят за това, че е време малко да се оттеглиш, да си напълниш и твоята кофа. Да. Ние всички много искаме да даваме на другите, обаче ако твоята кофа е празна, ти нямаш на практика какво да налееш на другите. Така че аз този урок го научих по много тежък начин, през много драма. За щастие ние заедно с съпруга ми тръгнахме не от нулата. Много често това е така дефиницията да си тръгна от никъде от нулата. Ние не тръгнахме от нулата, ние тръгнахме от много по нулата. От минус не знам какво ниво. И всъщност осъзнахме колко е важна способността ни да се оттегляме, способността ни да почиваме. Тези пътувания, които ние правим, те наистина са времето, в което ние се рефрешваме и времето, в което на нас ни идват най-великите идеи, между другото. И ние затова понякога се лишаваме, разбира се, в името на някакви други дела, но като цяло имаме си така и определени моменти, в които просто си налагаме да се отръпнем. Другата почивка обаче, която за мен е също много важна, това е ежедневната почивка. Точно това, с което аз на практика се занимавам и което смея да кажа, че имам наистина огромен опит с много хора. Аз общувам всеки ден, преподавам на стотин хора и виждам какво се случва в живота им, когато те се научат. Почивката е абсолютно основна част от успеха.
Няма успял човек, който да не е намерил неговата форма за да почива. Човека, който се изтощава до последно, в момента са много модерни от тези думи, като бърнаут, стрес и така нататък, всички сме стигали до това положение. Ти имаш лимит, имаш таван, до който можеш да стигнеш. Оттам нататък няма как да прескочиш. И всъщност аз открих, че медитацията е форма на ежедневна почивка. Дори в момента изследвам и се занимавам с една много интересна тема. Не знам дали сте чували, обаче в миналото едни от най-големите имена, като Айнщайн, едни от най-големите учени, те не са спяли, те са медитирали. На всеки 2 часа те са взимали по 10 минутна медитация. И всъщност така си освобождавали повече време. Това всъщност е режим, на който са повечето студенти, майки на новородени и така нататък. Медитацията не е просто форма на почивка, тя е форма на абсолютно възстановяване от една страна. Тя възстановява всички системи, тя възстановява физическото тяло, възстановява емоционалното тяло. Това, за което си говорихте с предишния си гост, колко е важно всеки един момент да се взимат точните решения. Ако едно езеро не е гладко, т.е. ако ума не поема стреса през някакво относително спокойствие, няма как да се вземат най-точните решения, така или иначе. Обаче има нещо още по-важно. Да, от една страна медитацията е най-добрата форма за бърза почивка. Обаче от друга страна има нещо много по-важно. И точно там дойде голямата революция в моят личен живот и живота на съпруга ми. Съответно и след това ние започнахме да го предаваме това нещо на много други хора. Когато човек е в режим на медитация, мозъчните вълни, частотата на мозъчните вълни се променя. Знаете, когато спим, когато сме будни, когато сме активни, когато сме под стрес, когато мечтаем, мозъкът променя своите частоти на вибрациите. Най-силно, най-качествени са мислите, най-силна е мисълта по време на медитация. Най-много идеи, аз имам хора, които са дизайнери, хора, които са писатели, стават медитации, той започва да рисува скици или да записва неща, които е, защото тогава ума се освобождава. Когато ума е освободен, всички гениални идеи са дошли в точно такова състояние. Медитация, почивка. Обаче, когато човек е в режим на медитация, неговият ум, неговите мечти, всичко това, което си помисли, се усилва хилядократно. Да, всички сме чували за това, че ние сътворяваме своята реалност и за това, че всичко, което изживяваме, ние първо по някакъв начин, ти когато тръгна по пътя към успеха, защото ти си един успешен човек, предполагам, че си имал структурата, решетката в главата си, знал си към какво се стремиш, на къде искаш да вървиш. Всичко това е било някъде в сърцето и ума ти. Първо, това е семето, мисълта, желанието, стремежа към нещо, копнежа към нещо. И тогава вече си започнал да предприемаш действия, да търсиш методи и начини. Това е за всяко нещо е валидно. Първо идва мисълта, първо идва желанието да направиш нещо. Както каза момчето, което беше седнал преди мен, ти първо трябва да кажеш към какво се стремиш, първо трябва да поставиш таргета, първо трябва да задеш целта. И ти не я задаваш просто в пространството, ти започваш да създаваш една структурна решетка на всичко това, което малко по-късно ще започваш да го насищаш с реални действия. Със сигурност сте виждали много хора, които не спират да бачкат. Блъскат, стараят се, денонощно работят, обаче нямат резултати. И със сигурност сте виждали ни хора, които изглеждат отстрани как лежат под някакви палми на някакви острови и живота им тече, защото двете неща са двете страни на един метал и нито едното не е по-важно. Бачкането. Аз съм човек, който работя 24 часа и го правя с огромно удоволствие, разбира се. Но преди да се впуснем в действието, е много важно в главата и в мислите си да очертаем какво точно искаме да направим, към какво се стремим. И ако това нещо се случва, когато сме в режим на медитация, наистина резултатите, които се постигат, са невероятни. Във всяка една сфера. Говорихме преди малко за тялото, за килограми и така нататък.
Аз ще ви дам една друга гледна точка. Във века, в който има най-много изготвени хранителни режими и диети, това е века с най-дебелите хора. Значи работата не е само в храненето, работата не е само в това каква точно храна ядем, а някъде ето тук какво сме програмирали за своето тяло. Защото когато повечето хора се погледнат в огледалото, те се виждат дебели, естествено, че това ще бъде материализирано и манифестирано. Така че всичко започва от тук и това е много ключов момент. Изследвайте всички успешни хора, от които се възхищавате, те медитират до един. Това мога да го гарантирам. Напълно се свързах с думите ти, с желанието, с яснотата и може би това, което аз мога лично да кажа за мен е, че за някои хора съм бил наивен, за други арогантен. Но аз винаги супер много съм вярвал в себе си, супер много съм обичал тялото си. Мислил съм, че съм успешен, дори когато всички са мислили, че съм пълен провал. И може би напълно несъзнателно съм правил тези неща, за които по-късно научавам от теб и от други хора, които са стигнали нива, на които вече могат да учат другите хора как да го правят. Но наистина това е много ценно. Можеш ли да ни кажеш нещо практично, което всеки може да направи, за да започне от някъде. Не просто да остане като някакво такова концептуално нали, разбиране от рода на да, това беше много ценно, много хубаво. Нещо, което всеки ден могат да правят, нещо, което е супер елементарно и нещо, което ще им бъде много полезно. Това, на което аз съм посветила голяма част от живота си, тъй като аз пътувам наистина из целия свят и той малко изглежда като на почивка, но в повечето случаи аз отивам да върша много-много хубави неща и да почивам, разбира се, е да изследвам. Медитацията има много различни измерения. Хората могат да медитират, когато ловят риба, когато плетат или бродират, или цепят дърва. Форми на медитация има много и не всички от тях са ом, нали, както повечето хора си го представят. Това е много полезно, защото аз това другото не го правя, но сякаш чувствам, че има неща, в които медитирам. Абсолютно е така. Има много такива неща. Дори шофирането понякога е такова изпразване на мислите и способност. Аз когато човек играя компютърни игри, колкото и странно да звучи, аз изпадам в едно такова медитация. Не знам какво състояние, но състояние, в което аз съм напълно презареден, или когато играя някакъв спорт, като баскетбол, спорт с други хора, и след това съм изключително креативен и изключително хубаво е. Големите идеи, гениалните идеи, това мога да го кажа отличен опит от опита на съпруга ми, но наистина много хора, с които работим заедно, идват когато му е свободен, не когато е в работен режим, не когато е атакуван безкрайно много ангажименти, задачи и проблеми, а когато му е свободен. Така че ние с моя съпруг имаме по-скоро едно такова мото, че за нас почивката е най-добрата инвестиция. Това е времето, в което ние се събираме и правим най-големите си грандиозни планове за всяка следваща стъпка, която предприемаме, и ние не я приемаме като разход на време, пари, а като инвестиция. Това наистина нещо изключително важно. Това е много добро. И тъй като живеем в свят на полярности, всъщност почивката се оказва най-сериозното бачкане. Да, да. И за това медитацията за днешния човек е много дори по-важна, отколкото съня. Ама ние дори не спим качествено. Ако трябва да влезем, това е една много дълга тема, но за да бъда съвсем конкретна, моята мисия е да направя медитацията достъпна за съвременния човек, защото медитацията преди 100 години и медитацията сега, те са, би трябвало да са коренно различни, защото начинът на живот на човека преди 100 години и сега е коренно различен. Аз съм човек изключително практичен и искам да виждам, че нещата работят. Тази духовност показна, за мен това е хранене на един друг тип неща. Нещата е баланса между материята и духа. Това е предизвикателството към съвременния човек и ако в 21 век човек няма макар и минимална вибрационна култура и вибрационна интелигентност, така го наричам аз, пътя напред на практика е много по-ограничен. Аз създавам невероятни медитации, може да ги откриете в пространството, в интернет, може да ги намерите и в сайта ми, които наистина правят чудеса за тялото на човека, здравословни, колко хора сме излекували само с силата на мисълта.
Аз вярвам, че хората... Къде могат да намерят хората твоите... milenameditations.com е сайта ми. Там има колекцията ми от медитации, е от 16 медитации. Във всеки един аспект, който е нужен на съвременния човек, Milena може meditations. Да ги разгледате. Да, okay. наистина работят невероятно. Но това, което мога да ви препоръчам като нещо, което може да си правите всеки ден, защото както стигнахме до извода и с предишния гост, най-важното нещо в постигането на каквото и да е, това е самодисциплината. Нещо, което трябва да отглеждаме в себе си. Аз не бях дисциплиниран човек. Даже ако някой ме познава преди 20 години, аз ходих в университета на лекции, ако са след 12, защото не може да стана преди това. Просто не бях организиран. Обаче започнах малко по малко да изграждам тези качества в себе си. Нещата, с които започнах да се занимавам, също ми помогнаха безкрайно. Така че, ако просто правите нещо много простичко, всяка вечер, когато лягате да си заспивате, това е време, в което по принцип аз препоръчвам и медитацията да се прави тогава. Никой през деня няма време в динамиката на деня да седне и да направи това е ясно. Както казах, аз съм човек практик и винаги предавам нещата така, че те наистина да работят. Медитациите се правят, когато човек вече е започнал да се оттегля от външния свят, измил си зъбите, облякал си пижамата, влязъл в тъмната спалня и той започва да се прибира навътре. Това е времето, в което се прибираме навътре. Тогава е време за медитация, когато лягаме за да заспиваме или сутрин преди да станем, за да тръгнем, за да си гоним задачите. Но, дори да не медитирате, вечер, когато си легнете в леглото, започнете да изграждате в мисълта си онова, което ви предстои на следващия ден. Това отнема, може би в началото ще ви отнема малко повече време, да кажем 4-5 минутки, но когато започнете да го правите всяка вечер, ще усетите, че буквално ще ви отнема няколко секунди да се съберете мислите, да осъзнаете какво ви предстои на следващия ден и да го видите в главата си през най-добрия възможен сценарий. Имам, например, утре семинар. Аз виждам хората удовлетворени от този семинар, виждам как съм си свършил по най-добрия начин работата, виждам как всички си тръгват и си взели най-важните неща. Вие си знаете какви са ви задачите за следващия ден. Мислено в главата, докато заспивате. Много е ключов момента, когато заспиваме. Защото през нощта ние си мислим, че не правим нищо, но мозъка обработва огромното количество информация, която е влязла през деня. Тогава правим повече. Дори много повече. И когато ние заспиваме, ние даваме задачите на мозъка за следващия ден. Ние му даваме храната, която той ще обработва на следващия ден. Какво правят повечето хора, когато заспиват? Ами те се мислят за гадните неща, които им се случиха днес. Какво ми каза колежката, как той ме застъпи на кръстовището, как се скарах с детето ми или с майка ми. Обикновено хората, когато заспиват, те прехвърлят през мисълта си неприятните неща, които са им се случили и съответно мъката, която утре трябва да преживеем. И ние точно такава храна даваме на мозъка. През цялата нощ мозъка влиза в точно тези частоти и съответно ние се събуждаме много често направо пребити от умора, което е пълен абсурд, нали? Ние сме легнали да спим. Би трябвало да сме свежи. Би трябвало да се събудим свежи, пълни с енергия, защото ние вечер, когато заспим, задаваме настроението и въобще тонуса, енергията и не просто тонуса и енергията, а събитията, които ще се случат през следващия ден. Ние управляваме живота си през нашите мисли, чувства и вярвания. Това е много интересно, защото знам, че за някои хора това звучи като някаква научна фантастика, но така. Ние всъщност буквално по този начин материализираме това, което искаме да се случи под някаква форма и поне даваме правилната храна, за да постигнем резултатите, които искаме. Ние вече сме материализирали, искаме или не искаме това, което ви се случва сега в живота. Всички събития и неща, които имате в живота си, вие сами сте ги материализирали. Това е факт. Независимо дали вярвате в това или не, този закон работи и за вас. Това е като закона за гравитацията. Без значение дали вярваш в закона за гравитацията или не, закона за гравитацията работи за всички нас, които сме на Земята.
Той за по-пълничките не работи повече, за по-слабичките по-малко. Той работи за всички. Това са закони, които работят не просто за планетата Земя, а за Вселената. И това са закони, които големи умове, като Тесла, Айнщайн и всички големи откриватели, те са използвали, са работили с тази енергия. И всички те са говорили за тези неща през една по-приказна форма. Имаше един период, в който аз много се притеснявах как звучи всичко това. Защото знам как звучи на хората, които са здраво стъпили в материята. Вече не се притеснявам, защото аз знам как работи. Знам какво е направило за моя собствен живот. Знам как го е преобърнало. Аз съм човек, който е имал отвратителен живот. Ама не, не, отвратителен звучи като той не ми се обади. Не, моят живот е бил брутално гаден в няколко много сериозни аспекта. Това е една много дълга тема. Дори не може да си представите откъде сме тръгнали с съпруга ми. Когато казва, че не сме тръгнали от нулата, за мен да тръгне човек от нулата е привилегия. От мястото, от което аз съм била. И в здравословно отношение, и в взаимоотношение с хора. Така. Базата, на която човек построява това, което му се случва в живота, се намира вътре в него. Колкото и да звучи като клише. Нашите мисли, нашите вярвания и убеждения материализират. И ако Инес, която беше на това място преди малко, казваше как тя е мислила, че хората виждат в нея грозната жена, ами тя е тази, която е проектирала това, което и се е случило. Аз съм била тази, която съм проектирала в живота си онези отвратителни неща, които е имало там. Всички ние създаваме и материализираме нашата реалност. Независимо дали вярваме в това или не, този закон работи за всеки, за всеки, за всеки един от нас. Но ако започнем да се учим малко по малко, да боравим с него, това е като математиката. Значи, законите на Вселената са чиста наука. Тук няма никакъв окултизъм, тук няма никакъв елемент на религиозност. Това е чиста наука. Знае се толкова плюс толкова какво точно ще доведе. И когато човек започне малко по-осъзнато да твори реалността си, да, има го бачкането. Разбира се, никой не може да постигне нещо без да направи действията. Но преди действията има едни други неща, които се наричат синхроничности. Ще дойде правилният човек, ще ти каже правилните неща, в правилния момент, ще ти даде точния съвет. Хората, които се борят с вятърни мелници, стават все повече. Хората, които просто действат, хората, които просто бачкат и изпускат онзи важен елемент, наречен моите мисли, моите чувства, моите вярвания и убеждения. Да, това наистина за пореден път нали, ми припомня кои неща са напълно... По-скоро бих казал кои неща са, без да... Това е всичко друго излишно. Това е като да искаш да стигнеш от точка А до точка Б, да имаш най-съвършения модел автомобил и да кажеш, така го казваме, да кажеш няма време да медитирам или няма време да си събера мислите, да пусна една лека проекция на това, което ми предстои и тогава да се впусна в деня си. Това е като да си с най-лъскави автомобил, да трябва да стигнеш от точка А до точка Б и да си кажеш, няма време да сипя бензин. Окей, няма лошо. Можеш и тая лъскава кола да я буташ. И аз виждам толкова много хора, които са слезли от автомобилите и ги бутат и казват, ама аз работя, аз не спирам да действам, аз не съм спряла да правя усилия. Да, само че има усилия подплатени вибрационно, с позитивна настройка. Има усилия, които ти ги правиш и знаеш, че хората ще видят в тебе един грозен и дебел човек и хората виждат в тебе един грозен и дебел човек. Това е. Да. Звучи много простичко. Да, звучи много просто, но е хубаво да се подсещаме за това нещо непрекъснато, защото това е основата над всичко. Мисля, че ще, понеже ние с Милена може да си говорим много и много, много. Аз всеки път, когато си говоря с нея, изпадам в такива много дълбоки прозрения и състояния за по-скоро на ниво душа. И аз не се опитвам да ги разбирам. Преди се опитвах да ги разбирам с мозъка и ама защо става така, ама защо, ама какво е Вселената. Много ми олекна, когато спрях да ги разбирам, когато някой ме пита, медитираш ли, аз
честно ти кажа, понякога не знам изобщо какво да отговоря, защото аз не медитирам по начина, по който те ме питат, защото аз дори не знам нито една медитация, но аз усещам, че под някаква форма, чрез дадени неща, се свързвам с нещо, което не знам какво е, а и вече престанах да мисля, че трябва да разбера какво е, просто... До преди 89-та година ние живеехме като хора, които са абсолютно вкоренени в материята и живеехме така, все едно не съществува нищо друго, освен материята. Да. Правихме се, дори религията беше забранена, макар че тя няма нищо общо с нещата, за които си говори. Правихме се, че не съществуват никакви други неща. Енергии, душа, други измерения. Измишлетени. Абсолютно измишлетени, да. След това като че ли дойде една друга вълна, която ни отнесе в другата крайност. Едни хора, които изгубиха отново баланса. Там трябва да се седи само по тази. Няма да изпадам в крайност. Да, okay. Целта на всички духовни практики не е самоцел. Не е аз ще отида в пещерата, защото съм много духовна. Целта на духовните практики не е случайно. Медитацията е техника, която идва от древността. Тя идва от предишната раса. Тя въобще не е продукт на нашата раса. Тя идва от атлантите. Нещо прекрасно, което имаме от тях, но тя се видоизменя. И медитацията, и йога, по начина, по който ние практикуваме, разбира се, те идват тук не за да ни накарат от сутрин до вечер да медитираме, а за да направят ежедневието ни по-смислено, по-качествено. Това е смисъл на всички тези неща. И аз, понеже медитацията наистина има много формати, водените медитации, които създавам, те наистина правят революция. Една от последните медитации, които направих, тя е... ние можем да моделираме телата си, хора, през нашите умовени, както вече стана ясно с един от предишните участници. Как изглеждаме, зависи от това в какво вярваме и как вярваме, че изглеждаме и как искаме да изглеждаме. Как ще изглежда живота ни, как ще изглежда бизнеса ви, защото аз, за мен това е малко по-различно. Как ще изглежда бизнеса ви, как ще изглежда по какъв начин ще създаваме живота си, зависи от това как ние виждаме живота си във вътрешен план. Вътрешният ни живот, това, което са нашите мисли, чувства и емоции, ние навън можем да бъдем много усмихнати, нали? Да казваме на някой ти си прекрасен и в същото време вътре да тече точно обратния процес, нали така? Това сме го правили много пъти всички ние. Но така или иначе, външният свят, онова, което е, онова, което, в което живеем, той е проекция на вътрешния свят и на това, което вярваме, чувстваме и мислим. Факт. И това е чудесно. Все по-често се връщаме към вътрешния свят, да го изследваме. За да направим външния по-прекрасен, а не просто като самоцел, дай сега тук да медитираме по 30 часа. Да, или да се опитваме да променим всичко във външния свят, за да намерим щастието. Да се опитваш да промениш външния свят е все едно да гледаш кино на един голям екран и представете си режисьора да направи корекции на екрана, вместо да ги направи там, когато се заснема филма. Едно и също е. Корекциите винаги се правят вътре и тогава живота започва да се променя. Отвътре. И това е велико всъщност, защото в първи момент човек, когато аз започнах да изследвам всичките тия неща, си казах, какво? Всъщност имаш тия... дистанционно към външния свят вътре в теб. Абсолютно. И сега всичките тия простоти, които ми се случват, аз съм си ги привлякал в живота, айде моля ви се. Да, наистина е много стресиращо, обаче малко по малко пък си казваш, окей, има такова дистанционно, ама той е в мен, той е в моята ръка, аз имам привилегията да боравя с него във всеки един момент. Така че действайте в нещата, които правите, имате невероятен ментор в лицето на Юрий, той помага безкрайно много, обаче не забравяйте, че има нещо невидимо, което е базата, фундамента. Има два вида действия. Едното действие в материята, това, което всички ние правим ежедневно. Другото действие обаче е вибрационно. Как ще изградим в нашите представи онова, към което сме се запътили? И това е ключа на успеха. Действащи хора има много по земята. Успешните са единици. Изследвайте успешните хора и ще видите, че всички те медитират. Въпроси към Милена, ти
и ти си избираш с кой човек да си говориш, кой въпрос да отговориш. Абе, Ради, я ни кажи как се казваш. Абе, аз се казвам Ради. Ради! Здравей, Милена. Благодаря, че си с нас и разказваш всички тези прекрасни неща. Може ли да кажеш детайли точно как комбинираш почивката, тази по-малките медитации и ежедневните с екскурзиите и работата? Някакъв пример, ако можеш да дадеш. Не разбрах въпроса ти. В какъв смисъл как ги комбинирам? Как мога да си позволя да отсъствам от работа? Някакъв е пример просто от вашия живот, когато ходите в екскурзия и съчетавате работата с това и всичко. Имах предвид, съчетавайки работата, че аз винаги, когато пътувам, посещавам местни курсове, изследвам местни бойни изкуства, всичките тези енергийни, всяка култура, между другото, аз съм посветила голяма част от живота си на изследването. Не случайно имаме такъв афинитет към пътуването, защото аз отивам за да изследвам. Абсолютно всяка култура, независимо дали това са инките, майте, независимо дали са траките, прабългарите, сега бяхме във Виетнам и така нататък, всяка култура изключително много се занимава с енергийната част от битието. Така или иначе ние сме материя и дух, така иначе освен материята има още нещо. Така че аз когато и да пътувам, където и да ходя, наскоро се завърнахме от Япония преди съвсем наскоро, преди няма и месец. Абсолютно всяка култура има енергийни практики, специфични медитации. Японците, например, имат невероятни медитации, точно свързани с тези неща. И където и да пътувам, аз непременно изследвам местните обичаи, нрави, търся ритуали, търся форми на медитация, търся форми на отношение към света. Защото ако трябва да проследим и това, най-духовните нации, ама не духовни, тези, които ходят с един рупор и обясняват, аз съм духовен, нали? Това са едни съвсем други неща, те са най-развитите нации. Забележете в момента кои са държавите, които дърпат нагоре и кои са държавите, които вървят надолу. И ще си отговорите на много въпроси. Така че когато и да ходя, където и да ходя, всъщност аз не пътувам толкова много, аз пътувам 3 или 4 пъти в годината, сега малко по-малко, обаче той изглежда много, защото аз имам толкова много от всяко едно мое пътуване, че наистина хора, знам, че правите страшно много неща, знам, че съчетавате много-много дейности, аз също, но почивката е основата на големите неща. Умът твори само, когато е в режим на освобождаване. Така че ако вашата медитация е да ходите за риба, ако вашия начин да медитирате е... какво правят мъжете? Компютърни игри, шофирането, много хора просто се качват в колата и шофират на някъде и това ми изчиства мислите. Аз съм открила медитацията като нещо, което работи за мен. Нещо, което е практично, нещо, което се грижи и за тялото, и за духа, и за бъдещето ми. Всеки от вас има своя начин да се потапя в неговия си свят. Затова не подценявайте удоволствията. Забавлявайте се, когато правите нещата. Ричард Брансън, с тебе се видяхме на неговия семинар. Постоянно има снимки как кара сърф, как обикаля по света с балони, минава някакви огромни разстояния. Това е неговата форма на медитация. Той също е медитатор, между другото. Това е неговата форма на медитация. Това е момента, в който той изчиства съзнанието си. За да може да поемем все повече и все повече ангажименти, за да можем да жонглираме с всички дейности, с които се занимаваме. Съвременният човек жонглира с огромно количество борави и информация и неща, които минават през него. Това трябва да минава през един ум, който е къпан. Всеки ден си къпем телата. Ние си мием колите по-често, отколкото си къпем самите себе си и вътрешния си свят. Ние дори не знаем, че ни има. Когато очите са отворени, ние знаем, че има всеки един от вас. Обаче, в момента, в който вие гледате навън и вниманието ви е насочено навън, това е 95% от времето, вие не знаете, че самите вие съществувате. Вас ви няма на картата. Всички други елементи са сложени като точки и флагчета,
Но вашата точка и вашето флагче не съществува на вашата карта. А да не говорим за идеята докъде съм стигнал, в какво вярвам, как искам да продължи живота ми, това може да се случи само в моменти, в които ума е спокоен и хармоничен. Okay. Благодаря. Друг въпрос, още два въпроса. Да. Ще вземем. Ти си избери. Здравей. Много се радвам, че си между нас. Аз казвам Момчил. Момчил! Аз също се интересувам от духовни практики. Даже съм бил в Индия. Винаги интереса необяснимото. Не за да го обясня, просто ми е много интересно. И бях попаднал на тази техника, където 24 часа не се спи. 2 часа си активен, 15 минути мисля, че беше в медитация. Пробвал съм да я направя няколко път преди 5-6 години, но винаги заспивах. Ако може да ми разкажеш малко повече за нея. Винаги заспивах. Това е прекрасно. Значи, техниката е изследвала в момента. Тя 2 часа си активен, аз не можах много да те разбера, но принципът е следния. Между другото, в миналото това е бил изключително сериозен начин на живот за много хора. Хора, които са занимавали с научна работа, хора, които са имали много-много работа и не са имали време, те са имали ритъм. Между другото, сте чували популярната реплика на Наполеон, нали, за който казва, че точно преди битка той се отеглял в палатката си за 20 минути. Чували ли сте за това? Да. Прочетете за Наполеон и ще видите. Това е бил негов стил. А точно преди голяма битка Наполеон се отеглял в палатката си за 20 минути. Това е точно достатъчното време за медитация. 20 минути медитация се равняват на 4 часа качествен сън. Не като нашия сън, като на повечето съвременни хора, сън в който се събуждаме още по-уморени, отколкото сме си легнали. Сън в който телата ни... До вечера, когато си легнете, забележете как заспивате и ще си дадете сметка, че вие заспивате с стегната мускулатура. Когато заспивате с стегната, забележете до вечера, когато си лягате, ще видите, че заспивате с стегната мускулатура. Когато човек заспи през стегнатото тяло, затова казвам, че е много важно да се заспива през медитация, защото ние заспиваме с отпуснати мускули, с добри мисли, говорихме за храната, която даваме на мозъка през нощта, и съответно начинът, по който се събуждаме друг. Когато ние заспим с стегната мускулатура, цяла нощ тялото вместо да възстановява енергийния си баланс, то изразходва енергия, защото тази стегната мускулатура, някаква енергия трябва да отива и да я храни, както и потоци кръв и така нататък. Вие знаете прекрасно. Когато дадем 20 минути на съзнанието, това се равнява на 4 часа изключително качествен, дълбок възстановяващ сън. Ако на всеки 4 часа човек може да прави да медитира 20 минути, разбира се, нужно е малко време, за да може този ритъм да стане ежедневие. То няма, не може да стане отведнага. Всъщност човек първо си освобождава много време и второ, неговият ум продължава да бъде креативен и тогава той няма нужда от сън. Всъщност, защо е нужен съня, ако трябва да се замислим? Аз имам специална медитация за безсънието, между другото, защото знам, че това е проблем на страшно много хора. Където точно това правим, ние програмираме следващия ден, осъзнаваме хубавите неща, които сме имали. Всичко това, за което си говорим, то се прави на практика. Защо спим? Защо имаме нужда от сън? Защото имаме нужда от възстановяване. Ако ние изразходваме по-малко в ежедневието, тогава нуждата от сън намалява. И ако ние имаме някакъв друг начин да възстановяваме енергийния и физическия си баланс и тонус, то тогава съня на практика не е нужен. Виждате как в момента живеем в едно време, в което всички вярвания, които сме имали до момента, се обръщат абсолютно с главата наопаки. Сигурно ми прави впечатление. Всичко това, което сме вярвали, че е правилно, сега започваме да си даваме сметка, че не е чак толкова правилно. Едно време ни казваха егоист и това беше най-ужасната дума, с която мога да те убия. Сега, когато на мен ми казаха егоист за първи път, аз
така поизправих се, възгордях и си казах, о, значи съм на прав път. За да е пълна твоята кофа, с която да можеш да наливаш в кофите на другите, ти трябва да имаш някакъв здравословен егоизъм. Така че, да, тази техника е наистина невероятна. Аз в момента разработвам точно такива 20 минутки, с които наистина човек да може да се възстановява по най-добрия начин, но и не само. Както казах, при мен революцията дойде тогава, когато осъзнах, че медитацията и тази способност да се рефрешваме и че когато сме в състояние на медитация, нашите мисли са най-силни, за да творят нашата реалност. Ето това е голямата революция. Така че не просто да възстановяваме тялото, а да градим също през това време. Велико! И всичко това разполага с него всеки един от нас. И го прави. Просто много често ние проектираме не много приятни неща в живота си. Всъщност ние сме създатели на собствената ни реалност. Всичко, това, което изживяваме, го създаваме ние. Това е. И как да ви го обясня? Уж ходим по едни и същи улици, обаче всеки вижда различни неща. Сега ще ви разкажа една случка, която се случи преди 3 години. Бяхме в един град, на който не мога да му запомня. Берлин. Берлин, да. Ми Берлин нещо не ми влиза така въста. Бяхме в Берлин. Съпруга ми имаше един много важен ангажимент. Заедно с него служител и аз отивам, за да си напълня кофата. Казвам, че само, нали? Те отиват да си вършат тяхната работа, отиваха на някакви преговори. Аз отивам в центъра на Берлин и започвам да изследвам града. Прибира се вечерта съпруга ми в хотела и аз му разказвам сега. Тук открих невероятен художник, който невероятна изложба. Там ще бъде да дадем най-якия сладолен. Хора, сладоледа не е чак толкова лошо нещо. И му разказвам някаква супер въодушевена. Открих не знам какъв музей. Там намерих нашия любим верига от еди какво си. И на следващия ден сутринта в хотела качваме се на най-горният етаж, за да закусваме. И какво разказва неговия колега, който след техният ангажимент отива да разгледа Берлин. Отива на същите места и казва: ах, това е ужасен град. Толкова е мръсен. Видя ли покрай реката, видя ли колко е мръсно. И аз видях презерватив. Имаше презерватив, използван на земята. А в метрото имаше двама, които се целуваха и така направо потръпваше. И аз си дал сметка, разбирате ли, ние сме били в един и същи град по едно и също време. Всеки е видял онова, което прожектира отвътре. Това е като да се намираме в един голям хотел. Ние сме в един голям хотел, представете си. Обаче той не е еднакъв за всички, защото всеки държи ключ от своята стая в този хотел. Всеки има достъп до различно измерение в този хотел. Един хотел може да ти предложи едни забавления и занимания, на друг може да предложи съвсем други. Какво ще вземеш ти от пребиваването на тая планета, зависи от всеки един от нас, от това, към което ние сме се настроили, че ще привлечем в живота си. Последен въпрос.